промоция сочни пилешки трески само за 8,50. Ще саботираме органайзерата. Приборете диарията с... Нямаме много време, Стан. Всеки момент ще го издаде. Аз имам всичко необходимо. Ти само очаквай моя сигнал. Информацията ми е достоверна. Със сигурност подготви нещо голямо. Ние ще го изпреварим. За да успеем обаче, ще имам нужда от помощта ти. Ще изкопираме органайзера 2.0 и ще направим всичко едно към гилти. Ще стане ли хората да не се усетят? Хората са толкова заблудени. Ще повярват на всичко, което ми кажем, така или иначе. Измислям една сърцераздирателна история и представяме идеята като наша. Ще ти режа лук да стане по-драматично. Не ми е нужен. Ама стане доста влиятелен, не го подценявай. Само при мисълта пълна гащите, ами ако ни усети, ще ми вземе лиценза за врачка, а храня две гърла. Споко бе, направил съм ти копия на принтера. Ах, мале, каква изпека на лъжкиня си. Давай, понапани се малко да видим какво ще има в тройката. А, да се напъвам най-много, айде, така. Ще има... На буркан не ми е силата. По-ми се дава бобка твърлям. Все тая. Ние ще сме готови до края на седмицата, така или иначе. Този път няма какво да стане. Ще саботираме органайзера 3.0. Какво да правя? Оф! Госпожа, сянка е шезлонг 20 лева. Шо? Плюха какви 20 лева, бе, от кавзор. Шезлонга, де се опъдане, не е безплатен. Кощо и се разплескам като телешка вратна пържола, ни валя срам, бе. Затова съм се опънала, а тук са навъдили всички тия пичови. Гле, изтакай му ще ти да ме запът. А, сянка ползвате? Това от палмата, бе. Да си бях била шута на калкидиките, поне ще си оттям на гирос и ми се лунлатите. Ще се правя с тук на... Оф... Ало! Шефки, имаме много, много голям проблем. О, приятел, сега не искам да слушам за проблем, чилвам си. Имаме пробой в сигурността! Какъв пробой бе? Трябва да завършим органайзера 3.0 по най-бързия начин, разбираш ли ме? Уш, ето ти с човека, действайте, струвайте, с 24 часа искам органайзера от финалната версия. Ама, как аз? Уф, не е лесно, аз шефката да ти кажа. Госпожа, станаха 25 лева. Ще още ли си тук бе? Айде, бягай да ми върнеш ресто, ей! Пресвета Филио припечена, какво ще правя? Е как, какво? Има само едно разумно решение. Как у Глендолин Касатра и Тотке? Но какво е то в задъне на улица съм? Свикай кризисния щаб. Тук припечената Филия до всички. Имаме код жълто. Благимери свиква общо събрание в щаб-квартирата. Явете се по най-бързия начин и бъдете под прикритие. Код жълто. Браво! Глуха ли си? Не чуваш ли, че има код жълто? Завесите! Сега гледам жената змия. Ти знаеш ли колко е напрегнато, баба? Да, говорим за напрегнато точно сега. Заселяване? Значи Шиваня и Шаши са сестрите зми. И те отиват в семейство Янкуш. Баба, не ме интересува, има менко от жълто. Не виждат някакви. Човек единствени, аз достатъчно не мъйте гинда. По цял ден готваш, там чиста, пира, прозорци, стени в тавани. Без накисване, поне да беше изчакал да почнат рекламите! Сузи, да. Избей Николета, пак нещо мишкова до тях, а? Ми ти как видя до тъма?
Аз имам един бинокъл, бе, да гледам с него надалеч. Не, защото съм шпионка или клюкарка. Не, така, бе, за самочувствие, за самоотбрана, да виждам какво влиза, кой излиза от този вход. Е, така, от чиста проба, сигурност. Да, и аз да така. Миналата седмица Николета си взели 42 инча телевизор с LED подсветка 16 милиона цвята, 1735 лева без ДДС. Ти знаеш ли? Не, да знам, а. Та не съм им била на гости. Защо аз не съм била, ама те, като фърля те кашони до варелици, си мисля, че хората ни виждат. Пък и много високо говорят от тях, аз всичко им чувам. Без да искам, нали? Ей, дърта парасница, да го махаш тоя пинокел, че като следваш, виж кош го набра. Бети, не ми казаха, че сме под прикритие, бе. Да, не виждаш ли как съм се етигизирала? Ти гледаш на лепо, бе. Трябва да си по-незабележима да се сливаш сред хората. Кежи от ван, бе. Като тепли. Да, аз съм си като обикновен човек, бе. Кой ме знае, че съм горе мисташка? Кой ме гледаш, бе? Що му казваш? Горе, всички са вече тук. Хайде. Колеги, събрах ви тук, защото стана малък сакатлък. То, всъщност, е много малък дима. Най-големият ни проект го грози голяма заплаха. Заплаха? Но как е възможно? При цялата тази охрана ли бе? Какво се е случило? Не мога да ви кажа, конфиденциално е. Няма, аз си знам то, сигурно имаме картица, една литка. Аз все пак литка е виновна. Не, нещо такова, не ми питайте, гроб съм. Не ме гледайте мен, защото не смея ви кажа как една тезка бичкия, друга не, знам, че го помислихте, и нейната врачка се опитва да изкопират органайзерът и да го пуснат на пазара преди нас. Сега вече хубава в тази. Не смея в тази ли, стига, хора, органайзерът на Стан беше... И ще бъде най-великият органайзер на света! Да, и Албус Дъмбълдор е най-великият магьосник на света! Именно, точно така, Бети. Просто трябва да се мобилизираме и да го свършим малко по-бързичко. Колко по-бързо би? За 24 часа. Оу, шит! Как за 24 часа? Сериозен ли си бе, брат? Няма ли си дед Филите, бе? Ще станат на кукъл! Не сега, мамо! Какво се занимавам с вас, бе? Шефката има окуражително послание за нас. Сега ще ви го пусна. Как си пуска тази камера, бе? Мама и технологиите. Така, работата е напечна до утре, като се върне органайзера да е готов, стикерите да се отлепят сами. Искам да дигнем съдържанието от 176 станци на 224. Айде, ще ми паде интернета. Ами... Чухте я. Да, няма какво, аз взимам математиката. Още ли? Пусна ми става математика. Още? Как още? Разбира се, трябва да има поне степенувани, коренувани, корен квадратен, корен трети, пети. Бети, кажи веднага, бе, колко е корен от 4? Да, госпожо, имам домашна. Гати, това е злато да имаш и в това, но щеш да робиш по-малко, бе. Внимавай малко, тази година не вие го семецва по математика да лапате мухите по цял час. Виж какво, по-сериозно сега, е назор работата и аз мога да взема българския. Хубаво ден, може да съм на корицата тогава. Поне на задната малко да краса, бе. Значи гарантирам с поне 15% скок в продажбите. Защото на малявица веднъж ме снимаха пък за един кибрид. Хубаво бе, да ни кажете, че не съм предложила. Добре, да се залавяме за работа. Трябва ни корица. Невероятна корица. Трябва ни Стан. Али усмихни се, бе. Що на всички организирани корици се усмихвам, като... Аз дори не знам как да се усмихвам, защото изглеждам тъпо. Да ти кажа, по-тъпо изглеждаш, като не се усмихнеш, бе. Ти ли го казваш точно, защото по тъпота няма как да се конкурираме. Яни, де се заяжаш фотографа, бе, защото... Може съм малко по-проста, ама... Не съм тъпа. Ако искаш, слези долу. Дай малко по-високо, няма на корицата да съм, е така. Виж какво, ти... Не очаквай, че ще излезеш много хубав, бе. Сега, що? Вземете да ме слушате мен по ни от ден, бе. Е така, повините ли цеката предишния, е? Не.
Аз на внука съм взимала една щафета шпеков салам и после ще готвам мусака. Ти? Аз пък съм пръжнала свински ушички. Ама тата, моята внучка много млада да станала бе, нищо не яде, нищо. Ами, ми те е бузи от деги отправяма. Глед, каква бамбаша е станала, машала. Ау, къв то грозен цвят, ма, да го мащаш. Какво правите? Ти е фумастри. Ти е бабчета. Ми шарен, бабца ми, да шарено за децата. Да е хубаво, забавно. Ама, няма нужда да принтирате всичко на принтера. И да го отцветявате на ръка. За това са печатниците. А, печатници. Няма по-убо от домашното, нали бъде? А, е, това е приказка. Ами, тогава принтирате и отцветете вие всичко. 224 страници на всеки органайзер, общо 10 000 бройки първоначален тираж. Или общо 2 милиона и 240 000 страници за целия тираж. Вълке, ми в 3 часа ни почваш да ни се дават, ма. Ау, да, ритъмът на мечтите. Да, да. Литки, дай малко скорост, бе, път, бе, време няма, бе, ай се радна на ВПТ. Ела ти му изолирай тая руса коса сега, на тоя бял фон. Добре, да не можаха ли поне едно зелено парца, че я метнат отзад. Е, хубава работа, нали си графичният дизайнер там? Давай фотошоп, синус, косинус, това е твоята задача, напани са, вложи ми са, намери решение, опиши го, да бъде всичко точно. Шуни, ще ме разцепи главата, не можеш да еш друг цитай да пиеш един чай, бе. Аз чай не пия, ти живни малко, бе, какво се отпуснала като някой плазмоди? Това не е човешко. Давай, давай, добре, че съм тук да те строявам, че като гледам си подправил главата на тази клавиатура. Остава, бе. Как си? Ало, благовеста, кажи, бе. До коя задача игра стигна? Да, 10 нови са игрите. Няма решение. Как има решение всичко? Сега снимат новите видеа. Това, момче, кажи как, бе. Стан ли? Да. Петя, ти жертва, печатници се затварят след 15 минути, бе. Няма никакъв начин да я паниш. Горе, трябва да има начин. Мисли извън кутията. Е, нещо друго ме накарай, бе, че това е смисленето. Освен това, ме е страх в такива затвор кутии да влизам в клаустрофобия. Имам, като по-малко се бях навирала в един бидон и като заклещих оттам ми се явява един вид уплах. Имам план. Спрете тук! Ама момче, това не е спешното! Но спешно е, трябва да стигна до печатницата преди да затвори! Това е бърза помощ, да не е такси! Е, гад си! Знаете какво и ме праща знаете кой. Парола? Органайзерът 3.0. Ох, изтрепах се от бързане. Имам пясък. Да ни казвам къде. Ти къде? Нали аз съм шефката. Ти може да си шефката, ама аз съм автор. Гач. Ами,
Да, хора, супер много се радвам да ви представя Organizer 3.0 и съм много щастлив, че за поредна година успях да го направя по-добър от предишния. От 176 страници в втората версия, вече сме на 224 в новата. Така, набързо през въпроса, защо косата ми е руса, изпълнявах предизвикателство на Стефи, но се надявам, че го видите в видео. Сега, по същество, новостите в Organizer 3.0 имаме обновена справочна част по математика, български литература, имаме информация по физика, биология, астрономия, човек и природа и други. Една от най-любимите ми части в Organizer-ите са съветите, които ви давам не просто как да се справяте успешно с матурите, но и с проблемите, които всеки един тинейджър има, като ниско самочувствие, подигравки, ново училище, учители. Тези съвети са вече общо 40, което си е направил книга в книгата, затова ги отделих в собствен раздел, който се казва Тайните на успеха. Там практически ще е вашия наръчник за всичко, толкова много полезни съвети, които са адекватни за всеки от 1 до 12 клас. Любимите ви игри също си имат собствен раздел Игри за ума и те са вече двойно повече. Имаме 10 нови игри с 10 нови видеа с отговори, така че видеята и игрите стават общо 20 и както знаете вашите препоръки са супер важни за мен, затова се опитвам да се вслушвам в тях. Е, новите стикери в Organizer 3.0 вече не се изрязват с ножица, а направо си ги отлепите. Вече може да си поръчате Organizer 3.0 от сайта на Egmont, като цената му е 19,90 и както може би предполагате, за тези, които поръчват, имаме ексклузивни подаръци, които са ете супер яки лимитирани папки. Това предложение е до изчерпване на количеството на папките и важи за поръчки направени единствено и само от сайта на Egmont, който ще ви оставя първият линк долу в описанието. И тези ексклузивни поръчки ще се изпълняват от 3 до 6 работни дни, а от 28 септември Organizer 3.0 ще може да намерите в книжарниците, но там няма да бъде с папка, така че възползвайте се от предложението, защото наистина си струва. Ето ще ви остава квадратче, от което да поръчате. И искам да ви благодаря още един път на вас, на издателите ми, че ме подкрепите, че вярвате в мен. Аз ще продължавам да давам най-доброто от себе си, защото наистина го заслужавате. Искам също така да благодаря на семейството ми, на приятелите ми, които изтърпяха правенето на този клип, защото наистина не беше лесно. И това е всичко. Ай, чао!